Не. Аз съм направих това, бе. Следващия 10 пъти. Следващия 10 пъти. Не, бе, времето ме тъпан. Пият си така чао. Ще гъм. Какъв пръст. Няма с тия пъти, бе. Малик. Вижте да снимаме. Какво правиш, бе, бате? А така 10 пъти. Охо, идеализъм. Чай, ала картичарката, не. Аре, влизай, бе. почи пиване с чедър. Вече! Опа! Драга се. Дай, разби се. Владивосток! Другото пазара! Вау! Дай да газим, дай да газим. Чай, трябва да се върна, че ще ни избавяме на кухи. Кой към тех? Чай, ето как ги причакай на долу. Тръжка! Дай! Дай, бе, мангала на жена цена. Владивосток! Не, бе, затвори каква карта. Вау, то може! Обърни напреда! Обърни, че не мога да видим кръв. Аз покажа не води. Бе, води! Така, води. Чакай са. Но си тъпа, ма! Я се блъскай, бе. Дай, те са утре. Напред, бе, напред среди. А то свариха, бе. Дай. Не сляхме средството. Какво правиш сами, Олес? Изгуби контрол на танка. Обърни се, бе, май. Карай поед. Ай! Соко, аз ги знам улици. Сменете радиото, бе. Ето ми имаше някой яко това. Да, бе. Чакай, изстрели. Жоро, смени радиото, бе. Хвърли, бе! Ара, обърни се. Дай! Хвърли. Дай! Пак. Хвърли! Вау! Хвърли, хвърли. Чакай. Не. Дай! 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 Хвърли! Стига до тук са. Връщам. Мани, дай ми моето оръжие. Чакай. Хвърлих? Знам. Хвърли! Дай! Хвърли! Мога да се лепат за колите. Вау! И ние се Не подаш на кола, бе! Слизай, бе! Гръмнахме. Дай ентер, бе! Дай горе от те! Чакай! Дай моето оръжие, бе! Чакай, хвърли! Хвърлихме. Дай! Хвърли, бе! Скинаха ви губи. Давай, бе! Не гърми веднага, бе, бате! Ето, бе, тъмън го цели. Обстана, бе! Как на това? Леле! Бабишката си е, бе! Владивосток, дай моето оръжие, бе! Владивосток! Хвърли, ма! Хвърляш ли? Обърни напред. Ето сега. Дай! Вау, целихме ги. Хвърляш ли? Тако едно як! Хвърляш ли? Така. Къде отиде там? Давай! Сега. Давай! Вау, цели. Давай! Ето го! Натисни F2, натисни F2, F2. Така. Кой е това, бе? Това е клип. Фърля! Владивосток! Сменете, та типа идиот смени радиото. Вау, цели. Владивосток, гледай колата, бе!
Аз 10 пъти го. Фърли. Ето го. Вау! Аз първи. Чакай, сега ще наметам някакво. Метей. Мете вика. Ей, цък. Ще. Няма такова, няма стрелбичка. Чакай да правя. Бе, Стас е заради оръжие. Смени радиото, бе. Абе, може ти стара радио, бе! Смени го, бе. Му ме води в сто. Чакай сега. Independence FM. А, не, или така си беше. А, така. Чакай сега. Фърли. А, така. Чай да... Ета. Фърли! Не, бе. Фърли, бе, брат. И нас случи. Нищо. Не, бе, що да се представих и фърли какво ще да.